Ако из украинските разрушени градове шетат мародери, то в мирна и слънчева България започнаха да се появяват тарикати, готови на всичко за държавните 40 лева. Такъв пример е къщата за гости Рибката в град Мартен, на около 10 км от Русе. Обичайно нощувката там струва точно 10 лева, но собственикът и Пламен Митев е решил да изкара 360 на вечер покрай украинските бежанци. 9 човека, 4 възрастни, от които 2 инвалиди и 5 деца от Днепър, попадат в така наречената къща за гости Рибката. Това се случва в петък и слава богу приключи в понеделник. Но ето за какво става дума. Къщата е на 2 етажа, но още от входната врата посреща неприятната наслоена миризма на цигари. Студено е и за да се настанят на етажа си, гостите трябва да изкачат стръмна метална стълба. Мърсотията е господар в кухнята и изобщо не може да се говори за някакви нормални условия. Общо взето вила, странно защо, получила една звезда и категоризирана като обект. За стопанина, чуйте какво разказват гостите му. Той ни ругае, крещи по нас. Когато му казахме, че е студено, дойдоха и включиха за 20 минути климатика. Днес ни викна да едем супа. Това беше в 12 часа на обед. А децата от 7-8 часа сутринта са будни и ние им даваме от бисквитите, които купихме от магазина. Децата стоят на студено. Казвам му, нямаме хляб, слязох долу, вие спите и не искате да ви безпокоим. Той ми отговаря, това е моят дом, когато искам ще спя, както искам така ще живея. Не можем да се разберем. Времето прекарано тук е ад. Ако бях сама, щях да се завия с одеялото и да стоя. Но ние сме с деца и инвалид. Това е зверство. Това разказа Людмила Иващенко, която е тук заедно с семейството си. Техни познати вече дошли в България, били очаровани, пък и другите държави вече били претъпкани с украинци, та затова избрали първата българска спирка – Русе. Лош късмет им била тази къща за гости. Наложило им се да купуват те храна от магазина, да мажат пастет върху хляб, да осигуряват мляко за децата, бисквити, макарони, за студените стаи, чухте. Хората съвсем не са капризни, но тук просто е невъзможно да се живее. За помощ потърсили групата «Русе помага на Украина». Разказали всичко на една от администраторките, която организира спешното им извеждане от този обект. Докато течеше акцията, пристигна самият управител Пламен Митев, който точно в този момент береше ядове с регистрацията си в сайта на Министерството на туризма. Точно сме регистрирани и много е по-важно това, защото имат големи проблеми с регистрациите. И всичко ги хранят за сега с мои пари, с мои средства и още до никъде не сме стигнали. Това е първият въпрос. После ще решаем за тях. Заповядайте. Господин Митев, струва ми се малко студено в тази къща. Така ли? Да. 20 градуса и горе са не, им по 100. Не, 20. Колко е? Тук аз живея. Не живея горе. Къде е 15? А къде е 20? Добре, 16. Ама горе са им по 100 климатика. Какъв? Не, горе не е по 100 климатика. Кой, как да не? Ми не. Вие защо изобщо ги взехте тия хора? Как защо? Ми защото искат. Кой иска? Някъде да бъдат настанени. Ама те не са искали при вас. Вие защо предложихте услугите? Чакайте, за... Ама долу ми казах, ако не им хареса да вървят на друго място. Вие защо участвате в това? Защо си предлагате услугите? Аз съм хотелиер, как защо? Не мога да разбера какво писате точно. Къде се хранят тия хора? Вижте, лукс! Къде каква искате да бъде? Тая, те са деца. Това не е маса за хранене. Значи модерните маси са това, не са те старите. Така са ми направили хотела, така са го нагласили, така са ме одобрили. Това е нещо повече. Да, казвам, че няма място за хранене. Няма място за хранене, и какво е? То ви стига до коляното. Това са масите модерните, как ви, каква маса за хранене? На нормална. Ето това е какво. Какъв е проблема? Идеята е била да вземете 40 лева на ден. Не, идеята е, ама помолиха, искаш да работиш, няма къде ги да стенем. Аз се отзвах като... Кой ви помоли? Ами, от социалните как? Значи модерните маси са около 50 см високи и ако случайно имате вкъщи по-висока, доста сте остарели в интериорния дизайн. И както чухте, хотелиерът бил помолен от социалните служби да се заема с нелеката задача. Оказа се, че сам е предложил. Този човек ме потърси в отдел социални дейности на Черно море и изяви своето желание, че иска предоставя база, където да настани хора. Съответно, ние му казахме, добре, когато имаме желаещи, които биха желали доста, ще се свържим с вас. Това беше, не съм го молила, нито просто го попитах актуална ли е офертата преди това, като сме говорили. Той каза да. Когато той дойде да ви предложи услугите си, разказа ли с какво разполага, при какви условия ще живеят хората? Каза, че условията са били много добри, че имал къща, че е разполагал с колко стаи, къща за гости с 4 стаи, мисля, че беше 4 двойни или нещо такова, каза. И това е.
Екип на Каритас Руса изведе хората и ги настани в Общинския кризисен център. Посрещна ги управителят Георги Михов. При нас първо ще получат базисните потребности, разбира се, храна, три пъти дневно, топло, достатъчна квадратура, която също е важна, защото те имат малки деца, не става да стоят на някакво по-тясно пространство. Там нататък вече, след като си задоволим базисните потребности, ще получат и консултации, тъй като те имат много въпроси обикновено. Тук са добре дошли. Разбира се. И са на сигурно място. Мисля, че по-сигурно място трудно може да се намери предвид на ограничения начин на влизане и на излизане от самия център. Какъв ви е коментар за такива хотелиери, които не са преценили силите си? За съжаление, ще се сблъскаме според мен с подобни неща, тъй като първо самия хотелиерски бранш беше доста време така позатворен и може би желанието за някакви бързи пари надделява, нали, предвид на факта, че могат да получават пари за всеки украински гражданин по програма. Така че вероятно ще се сблъскаме с подобни явления. Каква ви е препоръката към хората, които ги разпределят? Да, не е лошо да се държи обратна връзка, да се види примерно след 2-3 дена какво се случва, защото то обикновено става ясно. А ние, когато пренасочваме хора от нашия център, винаги държим сметка за това и за щастие мога смело да кажа, че всичките ни граждани, които са минали от тук, са добре в момента. Част от тях са по други градове, част от тях са устроени в Русе, вече са започнали работа и така. Мирише на хубаво, топло е и е чисто. Децата, виждам, има с какво да играят. Попаднахме в рая в сравнение с там, където бяхме. Много сме доволни. Честно, благодарим ви. Ако този случай е първият за Русе, то нямаме никаква гаранция, че няма да се мултиплицира и в други кътчета на родината ни. Винаги ще има тарикати, но когато контролът е достатъчно силен, шансът да се развихрят намалява. След този печален опит, кметът на града Пенчо Милков разпореди проверка на всички обекти, които предоставят подслон на бягащите от войната хора. Ето за такъв контрол говорим. От Русе, Ася Пенчева.